Издание на фестивалът Вия Понтика, фестивал на младите в изкуството, започва утре вечер в Балчик. Той ще продължи до 18 септември. А с какво съдържание ще бъдат изпълнени фестивалните дни, ще научим сега от професор Веселин Ранков. Здравейте, добре дошъл. Да, благодаря. При нас са Санджар Сапаев и Янита Кирова, студенти, които също ще се включат в фестивала. По какъв начин, след малко ще научим от самите тях. Но първо думата на господин Ранков. И така, докъде ще ни отведе тази година фестивалния маршрут на Вия Понтика? През какви територии ще мине? Той започна преди 7 години. Вече е международен. Тази година ще има студенти от Азербайджан, от Узбекистан, от Турция, от Германия, от Словения, от Испания художници. Преминават през няколко представления, които са от класа, поканихме класа на професор Атанас Атанасов. Славска сватба на Тони Угренов и Не падай духом по Станислав Стратиев на тези студенти. Интересни представления, които ще забавляват публиката. Също така ще има много концерти, които са направени от този млад човек, заедно с още 17 негови студенти. Също така и тук е Янита. Тя е студентка от Академията по театрално и филмово изкуство. Тя участва в няколко проекта, които са свързани. Тя да ни разкаже. Да, разбира се, те ще разкажат. Искам да кажа също така, че този форум е едно изключително събитие за нашия роден град. На мен и на Краси Ранков, моя брат, който е председател на сдружението. Изключителна помощ от община Балчик в лицето на кмета Николай Ангелов и на цялата община. Ще има също така куклен театър, който ще бъде за децата на 12 сутринта, и започваме утре на 9, тъй като винаги каним в рамките на фестивала по едно не студентско представяне. Да. Миналата година, например, имаше театър от Ростов на Дон, Вишнева градина, които дойдоха с едни 3 тира, само че ние на нашето читалище успяхме само половин тир да сложим като декор. Така. Но тази година днес студента ще открие Вия Понтика. Това е Тони Димитрова, която утре в 7:30 точно пред общината ще открие Вия Понтика. Добре, нека сега да се обърнем обаче, тъй като времето ни е почти на привършване, затова бързо да ни разкажете за проектите, в които участвате вие. Предполагам, че Санджар се включва в концерта на Националната музикална академия Панчо Владигеров, заедно с музиканти от други държави. Точно така. Какъв е концерт? Концертът ще бъде струнен камерен оркестър. Така. Ще се включва от 5 държави музиканти, които са избрани специално за този проект, защото това се прави за първи път в България. И благодаря, разбира се, нашата деканка професор Георгита Бояджиева, на нашия диригент Райчо Христов. Ние лично избрахме специална програма и участници на този проект. Имаме 2 участници от Турция. Имаме 1 участник от Азербайджан. Турция, Узбекистан, Германия, Азербайджан. И България. И България. Да. Какви произведения ще могат да чуят? Ще има от най-известните произведения от Вивалди Годишна времена. Аз ще солирам и прекрасни моите колеги. Оркестъра страхотно звучи. И това ни беше най-голяма изненада. И ще имаме 2 концерта. Един в Балчик на 10 и на 11 в Албена. И после направихме един камерен ансамбъл, който само 5 човека от различни 5 държави. Това ни беше целта да общо и нашия език да бъде музика. На коя дата ще бъде вашия концерт? Значи на 10 струнен оркестър в Балчик в 6 часа. Обаче, съжаление, точно не мога да ви кажа как се казваше църквата. Добре. Това е гръцката църква, да. Освен това, ще имате и концерт в Двореца. По този начин и Министерството на културата ни помага. Да, също така и туристическия комплекс Албена, където също имат доста прояви. И Анита, нека да ни каже обаче сега за нейното изкуство, пантомимата, ателие за улично изкуство ще има вероятно там. Да, на 14 ще има. Ще бъдем живи статуи, ще играем пантомими етюди, по-забавно е, импровизационен характер ще има. Ако има деца или желаящи, които да се включат, да научат нещо, жонглиране, клоуни,
Това е единия проект, в който ще участвам аз с моя клас. Ама ако има желаящи, вие сега така искате всички да са подготвени. Защо трябва да има желаящи? Защо трябва да се включат? Обяснете. Ами, защото всъщност пантомимата е изкуство, което може да забавлява хората. То не е толкова... Да ги привлича, да? Моля? Да ги привлича, сигурно. Да. Но в крайна сметка те ще направят толкова много упражнения и игри с забавни, които сигурно ще привлекат и зрителите. Да, и малки и големи. Ще им стане много интересно, защото това са известни произведения, които ще изпълнят на живо от млади, в смисъл не само за музикално и за театрално. Това ще бъде една такава реклама за нови поколения, за класическа музикултура като изобщо. Мисля, ще бъде много ефектно. Добре, искам само още нещо да добавя, тъй като участват музикалната, художествената, театралната академия също така и академията, която е за танц и музика от Пловдив. И нещо, което е много важно, от Селект, най-добрите късометражни филми, които са от цял свят, също ще бъдат представени на българската публика. Благодаря и успех на Вия Понтика. Заповядайте. Вия Понтика започва утре територия за срещи на млади артисти.